Добро утро, скъпи приятели! С вас е Стояна, Академия Щастлив живот. И днес искам да ви представя един наш студент, един прекрасен учител и много интересен мъж, Росен Русанов. Той беше част от нашия курс по обучение на NLP, след това премина нашата Академия за треньори и създаде негова базова програма и страничка, тъй като на него мисията му е да помага на младежите така да придобият увереност и да научат качествата и начините, по които могат да взаимодействат правилно със света. Добро утро, Росен! Представи се и ти на нашите зрители. Добро утро, Стояна! Добро утро на всички! Казвам се Росен Русанов и съм създател на проекта Осъзнато съзряване, който се занимава с това да бъде пътеводител за чувствата на момчета 14-18 години или тинейджерите. Да. Росен ще пусне тук линк, после който иска да последва страницата му, да пише с него, да се запознае с програмата, но аз искам да те попитам, какво те наведе на тази идея, че младежите имат нужда от подкрепа в това съзряването? Да, на тази идея ме наведе преди това начина, по който аз бях възпитаван и това, което преживях. Тръгваме от преживяното, преди всичко. Това е моята мотивация. След като търсих решение на всички ситуации, с които съм се сблъсквал, видях как и други млади момчета, които в тази възраст, нали, не са достатъчно подготвени да посрещнат житейски ситуации, сблъскват се с агресия в училище или отиват те сами към агресията. И също така съм работил с такива момчета, нали, бях военен преди това. Цялата тази съвкупност от знания ме наведе на мисълта, че точно от това има нужда сега светът, да го наречем. Абсолютно те подкрепям, защото за младите хора е много трудно. Ти виждаш, че непрекъснато те са заринати, непрекъснато са в ТикТока, гледат предавания. И техните връстници също има такова като съревнования. Кой повече има, кой колко, къде е бил, например. Доколко смяташ, че родителите успяват да комуникират със своите деца в този важен период? Считам, че много родители се опитват, но това е недостатъчно, а огромна част от тях са неподготвени за това нещо. И затова на моята страница в този проект аз започнах с серия видеа специално за родители, с които да подготвя първо родителите и след това, след като чуя и тяхното мнение за реалните проблеми, с които се сблъскват, вече съм подготвил и втора част от видеа, които ще бъдат точно за момчетата. И аз мисля, че през родителите, всъщност, поведението на родителите влияе до голяма степен на поведението на децата. Мисълта ми е, че аз имам понеже също школа за родители. Това е съвсем различен проект от твоя, разбира се. Но идеята е, че човек трябва да възпита себе си, ако иска да възпита детето си. Защото само ако казваш не дей да пушиш, а ти от сутрин до вечер по 3 пакета цигари изпушваш, ти за него ставаш пример. Ти какво мислиш за личния пример на родителя? Ами, за личния пример мисля следното. Аз четох едно изказване на едно момче, което в съприкосновение със своите приятели, нали, в такъв непринуден разговор, то казва: в къщи аз искам да споделя нещо, баща ми докато говоря не ме слуша, майка ми говори едновременно с мен и ми дава съвети. Затова аз вкъщи не говоря повърхностно, а всъщност това, което имам да казвам, го казвам пред приятелите си. Тоест, загубили са доверие. Не може бащата да се дойде с две бутилки бира, да седне на масата и да водят стойностен разговор, момчето, в което да изрази чувствата или това, което го тревожи, това, което го вълнува. Мисля, че родителите имат нужда от обучение, от подготовка и точно това е нещото, което аз ще се опитам да направя.
за родителите, а след това и за децата, защото пък само аз не мога да се справя, не бих могъл без родителите. Тоест, това трябва да бъде комплексна работа по възпитаването на подрастващата младеж. Абсолютно е така. Едновременно с преподавател като тебе, който ще даде стойностна информация и съответните препоръки, и родителите, които да подкрепят младежа чрез поведение, което не противоречи на това, което ти ги обучаваш. Считам, че бих могъл да дам различна гледна точка на родителите, как да погледнат на децата си, как по-дълбоко да ги разберат, а когато родителя разбере какво чувства неговото дете, той може да му даде по-правилен съвет. И в тази ситуация аз съм този, който може да даде няколко гледни точки или дори много гледни точки, ако родителят, разбира се, иска да чуе, а след това и детето иска да чуе. Защото на сила не може да стане това нещо. Трябва да са заинтересовани хората, които нали, искат да се променят, да го наречем така. Да. Ти разбирам, че предлагаш за сега консултации с родители, така ли? От тук трябва да се започне. Да. Смятам аз. Да. Добро утро, скъпи приятели! При нас е нашия студент Росен, който си има негова страница и предлага консултации на родители, които искат да възпитат правилно децата си. Сега предстои да създаде негова програма, която е за тинейджери и момчета и отделно курс за родители, как да възпитават правилно децата си. Ако имате каквито и да е въпроси, моля, задавайте ги в момента, за да сме ви полезни. Росен ще пусне линк към неговата страничка, който се интересува от тая тема, тя е изключително важна според мене. Може да го контактувате и да искате консултация или съвет от него. Росен, а какво те наведе всъщност на тази идея? Точно момчета да подкрепиш и да обучаваш? Наведе ме опита от досегашната ми работа. В повечето случаи винаги съм работил с такива момчета, и след нашите разговори, след моята намеса, те идеално ме разбират и сигналът, че всичко е успешно, е повишават си оценките в училище. Стават по-въздържани. Разбират повече какво се случва с тях, кога да реагират на предизвикателствата на своите приятели. Всичко това ми показа, че това е правилната посока и аз започнах да го развивам, като преди това съм работил в такова училище за тинейджери, нали, средно военно училище беше, сега го няма, но въпреки това като че ли има нужда от него, от такова нещо има нужда. Ами имам нужда, те много хора, може да чуеш как казармата липсва, ти не знам на какво мнение си. Обаче се, понеже твърде много се наблюдава този феномен в момента на феминизирани мъже и на така жени, които преминават, стават и те по-мъжествени, мисълта ми е, че на много места хората споделят, че има нужда така от повече дисциплина сред младите хора, и да не казвам казарма, но все пак, нали, някакви навици да се научат полезни, тъй като в момента децата са разглезени, разбира се. Ние искаме всичко най-добро да дадем на нашите деца, ние нямаме време за нашите деца и това в един момент не може да не си даде отражение. Според тебе, как трябва да се обръща един родител към детето си и колко внимание му трябва, по какъв начин трябва да подходи? Дай съвет на родителите, които в момента са в такова положение. Да, ще дам съвет. Първото нещо, което трябва да се случи, родителя да си е отворил очите и ушите и да използваме твоя термин да се подстрои родителя. Да. Да се подстрои означава внимателно да слуша като наблюдател отстрани, да не, втори термин твой, нали, мухата на стъклото. Без оценка, мухата на стъклото е уникален термин, да. Просто ние трябва да присъстваме тук и сега, да бъдем наблюдатели без да оценяваме, когато детето споделя с нас, за да може то да споделя.
Нали така? Защото да. На втората дума, ако родителя веднага дава някакво умозаключение, което наранява детето, то как ще изгради доверие? Как се изгражда всъщност доверието между родител и дете? Доверието се изгражда ежедневно с кратки или дълги разговори, като родителя, разбира се, нали, е изпълнил това, което казахме за подстрояването, защото при това подстрояване детето вече има готовност да чуе какво му се казва, а не само да демонстрира, че се е провел този разговор и като излезе да не го интересува. Да, те, за съжаление, дори и много родители провеждат разговор, но самите те са на телефона, самите те не са ангажирани. Затова е много важно, според мен, дори за 10 минути детето да бъде центъра, най-важното нещо, за да почувства то ценно и важно себе си и да се довери. Ти какво смяташ? Онова, което може да направи един родител, след като се замисли, да фиксира такова време на деня, в което те двамата да прекарат време заедно. Например, завършва той училище и в същото време почивката на родителя от неговата работа съвпада като време с завършването, с излизането от училище. Отиват заедно на обяд. В това време всичко може, нали, да бъде попитано, да бъде казано, защото пък след обяд какво решение е взел родителя за детето си? Той го е изпратил на обучение, допълнително обучение. Да. Учаване на чущ език. Това е голямо натоварване за едно дете, което пък неговият мозък не е готов да приеме в настоящия момент. Ние обаче, като не разбираме родителите, готови сме да се обидим, готови сме да фрустрираме, даваме съвет, много сме активни в даването на съвет, а той има нужда момчето да говори, да си каже какво е, с какви чувства е преживяло през деня. Абсолютно, даже много родители, дори детето да споделят, те го омалуважават и обезстойностяват това, което се е случило с него. Понеже сега сина ми мина в друго училище, той е на 11 години и труден му беше прехода, защото той е такъв неформален лидер, така се чувства. Училището, в което е, вече има деца, които са на лидерски позиции, нали се сещаш, че между момченцата веднага започва такава конфронтация. И ако родители обесцени това нещо и каже, а много важно, ти ще се оправиш, в детето могат да се настанят трайни травми. Ти какво смяташ за това нещо? Така е. Трайни травми. Аз тук ще дам един пример. Например, всички ние сме виждали как детската стая е разхвърлена. Значи да. Какво си мислим ние? Гледай колко е неподреден. А в същото време какво се случва? Той знае във всеки ъгъл кое къде му стои. И ако ние принудително го накараме той да си подреди нещата, ето тук ще ви кажа и нещо, което сега се сещам, той го кара принудително, разтреби тази стая, подреди това тук, това тук. Обаче в същото време какво става? Родителя не влиза в стаята да погледне каква е обстановката в стаята. Ами той няма маса, на която да си сложи тетрадката да пише, а ние имаме високи изисквания. Ами първо му купете маса, след това му купете една лавица, която да си подреди книгите, след това му купете хубав гардероб, да може нещата му да стоят там. Дори да са разхвърлени, те отново ще бъдат подредени. И какво друго искам само да вметна? Детският мозък се е ориентирал за това подреждане чак след 16 години. Значи между 14, 15, 16 години той не е готов. Ние защо да го притискаме? Но разбира ли родителя? Трябва да разбира родителя какво става. И оттам... това става чрез обучение. Точно за това предлагаме тези обучения. Точно за това предлагаш тия консултации. То не всеки родител е роден педагог или не всеки ги има тези знания и, това, и то не е нужно. Но всеки път, когато човек има нужда от помощ, може да се обърне към специалист. Ето, например, към Росен. Росен, какво смяташ ти за агресията в училището? Как може един родител да подкрепи своето дете? Защото такива клипчета гледаме, дори момичета, които се скубят, просто неща, които, примерно, за мен е като човек, който отдавна е бил дете. Тогава нямаше в нашето училище чак такова нещо.
Ще ти кажа какво смятам за агресията, но преди това ще допълня нещо, което чух от теб в едно предно видео. Значи, каквато и книга да прочете един човек, ако иска да направи промяната и тя да бъде стойностна, той трябва да се довери на специалист. Затова и всичко това, което правим ние, е ето това. Нали? Само книгата не е достатъчна. Трябва да има и специалист, който да го подпомогне. Какво смятам за агресията в училище? Момичетата са по-агресивни в настоящия момент в училище. Определено. Едно от нещата, за да бъде така, е, че в този период момичетата порастват по-бързо, стоят по-високи, по-едри. Разбира се, че по-късно, 17-18 години, момчетата ги настигат така в... настигат ги и дори ги надминават. Нали? Стават за приличните на момчета. Но в този период момичетата се чувстват по-силни. Освен това, има такъв родителски феномен. Ако за едно момче му казваме, ти трябва да бъдеш силен, ти си мъж, нямаш право да плачеш, в същото време момичетата се обучават на това да те да се обединяват, да споделят, да се подкрепят една друга. И това още повече им помага. А пък, ако има едно агресивно момиче и всички останали го подкрепят срещу едно момче, ами ето е агресията в училище, тя на лице. Да не говорим пък, че ако учителите не забележат това нещо. Това е другата болна тема за учителите. Ето Петя, твоята любима колежка тук от Академията за треньори, казва: добро утро, Стояна и Росен. Точно така е. Важни са взаимоотношенията между родителите и учителите, за да има резултати. Видеята на Росен са изключително полезни и всички ние като родители имаме нужда от подкрепа. Успех, Росен, това е мисията. Благодаря. Това е много голяма подкрепа, защото самата Петя е учител. Аз толкова се радвам, че в моите курсове има толкова стойност и преподаватели като вас, има психолози и психиатри се записват, защото знам, че моите курсове дават достатъчно насока за това как един толкова високо квалифициран преподавател да може да се изрази и да стане публична личност. Тъй като в момента, ето ти, например, имаш чудесна идея, но тази идея трябва да стигне до повече хора, нали така? Да. Само да прочета. Добро утро, браво. Гергана също пише: благодаря за този разговор, изключително полезно за всички. И аз смятам, че темата е изключително полезна, затова каня треньори от нашата академия да ги представя, който се интересува от моята аудитория, да ги последва. Тъй като децата са нашето бъдеще. Ако не обърнем внимание на децата, ние все едно не обръщаме внимание на бъдещето. Ти какво смяташ, Росене, по този въпрос? Смятам, че това отстъпление във възпитанието на децата, в тяхната ценностна система, в това, което някои родители предлагат децата на готово, бързо и лесно да получат всички материални неща, те избягват от трудностите и не са готови по-нататък за живота. Ами, когато станат на 25, когато трябва да поемат отговорността за деца, за семейство, как да стане? Те не са подготвени. Тя имаше такава... Да, слушам те. Преди това, по време на казармата, като ние тук не визираме казармата като дума и като стойност, защото това е вече, но визираме в детето да се изгради, една нагласа и то да знае кое е нормално, кое е крайност в отношенията, а кое е голямо отстъпление и овчедушие в отношенията. И то да може да определи какво да бъде своето поведение, нито пък да става жертва, както ние сме казали, нито пък да бъде агресор, да бъде един нормален човек, който да разбира света. Това се опитваме да направим. Абсолютно, но това трябва да стане чрез подаването на правилен пример от родителската фигура, а родители трябва да има правилните знания, защото родителите, които не се обучават, не търсят специалисти, не приемат знанията от такива програми дори и те не знаят всъщност
Ние отглеждаме децата си както, или както са ни отглеждали нас, или точно на обратното, правиме контрасценарий. Например, на мене нищо не са ми купували, тогава всичко ще купувам на моето дете, нали? То се забелязва тоя сценарий. Или другия вариант, на мене нашите всичко са ми дали, аз ще му давам всичко, нали? Или ще го възпитавам по някакъв начин. Тоест, ние нямаме личен пример като родител, защото не сме решили за себе си кое е правилно, ние не знаеме. Така, Александрина, твоята колежка, пише: много си прав, Роска, голяма грешка е това с пренасищането с материални неща. Как ще го коментираш за това пренасищане? Ами, пренасищането създава в децата чувство, че те се ползват с по-висок статут спрямо останалите си колеги, да наречем колеги са учениците, нали? И това им дава, зарежда ги с една горделивост, която горделивост изключва спазването на тия ценностите, на тия стойности, които ние считаме за нормални. Това нарушава отношенията абсолютно и в класната стая, и след това навън, на улицата. Аз имам такова видео за улицата, как влияе улицата, но сега е друга темата, нали? Да, който иска, може да те последва, защото темата е безкрайно дълга, ти правиш много стойностни видеа, могат хората дори безплатно да те последват там, да се просветат малко. Гери пита дали това трябва да бъде включено в общообразователната програма. По-рано да се върнем, да вземем от миналото нещо. Имаше такова практически обучения, имаше пак някакво, беше наречено военно, но то не беше военно, а само децата се докосваха, за да видят за какво става дума. Сега това нещо не може да бъде направено пак, но може в училището да бъде включено нещо, което да ги е подготвило за тази работа, а същевременно, нали, ще повлияе върху височината на тяхното его, а оттам и в отношенията между тях. Смятам аз. Абсолютно. Аз даже мисля, че коучинга и NLP-те трябва задължително да влизат в общообразователната програма. Защото тези умения и знания, които аз на по-късен етап в живота си усвоих, ако ги знаех като дете, това толкова щеше да улесни живота ми, че не всяко нещо се нуждае от реакция. Че трябва да гледаш какъв резултат искаш, а не да въртиш защо така и защо иначе. Изобщо аз също подкрепям, че това има нужда от внимание да се включи в общообразователната програма. Емилия коментира: една приятелка все ми казва, че обръща много внимание на дъщеря ми на 5 годинки и много съм ми обяснявала. Това е моя начин като родител, дете имат нужда от комуникация от ранна възраст. И в напреднала възраст се надявам да е така. И слушам внимателно детето ми, като я попитам как е минало времето в градината. Как ще го коментираш това? Ами, това да изслушва е много правилно, защото по този начин тя разбира същността на детските чувства и оттам тя може много правилно да реагира за детето си. Да го успокои, да го укори, ако трябва. Мисля, че... Ами, ето специалиста казва, потвърждава отново, че е много правилно твоето поведение, Емилия. Не се влияйте от това как вашите приятели си възпитават децата и каква приятелка какво ви е казала. Най-важно е вашата дълбока личностна връзка с детето. То да ви има доверие от малко и да общувате, нали? Затова правиме този лайв с Росен. Той ни даде изключително практични съвети. Христина, добро утро. Много е дълбока темата и аз така мисля, че трябва да се включи в учебния процес. Докато не е включено в учебния процес, може да се запишете при Росен на консултация, да изгледате безплатните му видеа и да в последствие да се включите в неговите обучения, защото той ще направи обучение и за родители, отделно ще направи обучение за тинейджери, момчета, защото те най-много имат нужда от подкрепа и то от човек, който е преподавател. Той е бил в такова военно училище също и знае директно как може да комуникира с всяко едно от децата. Росен, искам да те помоля да дадеш обратна връзка и за нашите обучения, тъй като ти премина при нас и NLP и Академия за треньори. Кажи ми с какво всяко едно от обученията те обогати? По какъв начин ти помогна да се изявиш? Тъй като ти си човек с много опитност, нали, ти знаеш много знания имаш, по какъв начин ти помогнахме да го структурираш и изобщо какво научи при нас? Ами да, ще ти кажа, но знаеш ли как ще започна?
което много пъти съм си го мислил, ще започна с благодаря ти, Стояна. Защото мислил съм си как да ти кажа благодаря ти, Стояна. Ето сега го казвам дори публично. Защото всички отговори на въпроси, които съм имал, с които съм се сблъсквал, при тези обучения нещата си застанаха на местата. Особено в NLP. Никога не съм очаквал, че първата лекция на NLP ще бъде рефрейминг. Чурих се какъв е този рефрейминг, какво става. Обаче се оказва, че от рефрейминга се променя намерението и изобщо нататък по цялата верига в начина, по който човек гледа на нещата, се променя в положителна посока. Така че отивам на благодаря ти, Стояна. Също така тия техники за промяна на личностното, чакай, че забравих думата сега, нали, техниките, в които изравняваш енергията на двете си ръце, ги практикувах много, невероятно съм впечатлен от това нещо. Не знаех, че съществува такова нещо преди да срещна теб. Не знаех, че съществува такова нещо. И съм много доволен и казвам на всички, които ме слушат. Хора, ако искате да научите нещо ново, ако искате да промените вашия начин на мислене, ако искате да станете по-спокойни, запишете се в нашите обучения на Стояна. Да, ти си част от академията вече, разбира се. Благодаря. Да. А в Академия за треньори, кое беше ценното за тебе? Какво си взе от Академията за треньори? Точно така, благодаря ти, че ме питаш. Значи, аз преди Академията за треньори, след нашия разговор в София, като започнах, ценното беше, имах такива ограничаващи вярвания по отношение какво да говоря, как да го кажа. Бях подчинен на ситуацията, ами какво ще кажат хората? И там, видео номер 4, разбрах, че всички тези неща са безсмислени. Те нямат смисъл. Хората искат да чуят нещо, а пък аз да имам ограничаващи вярвания, какво да им кажа. При положение, че имам знанията, нали? И разбира се, тук е времето и да кажа, непрекъснато се обучавам. Независимо, че сега е започнало нещо, смятам, че човек, за да даде за да даде стойност на това, което прави, самия експерт, самия учител, трябва непрекъснато да се обучава, защото света много бързо се променя. Това мисля. И е невероятно, запишете се всички на обученията. Особено много ти благодаря. Да, от NLP започнете, в момента има нов поток и Академия за треньори нов поток. Гергана Пенчева, следвайте Росен, той е експерт. Благодаря ви, благодаря Стояна и аз благодаря. Не мога да прочета името от Израел. Благодаря за тази тема. Ализа, учителка на детска градина от Израел. Благодаря ти, Ализа. Антония Щерева, колко неща не знаехме, че съществуват преди да срещнем Стояна. Аз благодаря и най-много се радвам, че такива стойностни преподаватели като Росен също повярваха, довериха се, както Петя, тя е детска учителка, Гери тук коментира. Изобщо хората, които привличаме, ние сме на едно ниво и искаме да даваме. Точно затова последвайте примера на Росен, непрекъснато се развивайте, обучавайте се, колкото и голям експерт да сте, винаги има в този свят нещо, което да научите. Пак ви припомням, че ще пуснем линк към страницата на Росен, който иска, нека да го последва, може да му зададете въпроси. Росен, ще те помоля за последни думи да вдъхновиш нашите хора, нашите приятели към промяна, правилно отношение с децата. Какво искаш да кажеш на нашите зрители? Да, благодаря. Искам да кажа, че отношението към децата и възпитанието на децата не е процес, който може да стане от днес за утре, за един, за два дни. Това е дълъг процес и всички родители трябва да се въоръжат с огромно търпение. Всеки път да се подстрояват, да разбират за какво става дума, да имат търпението да реагират по-късно, когато децата се успокоят, за да могат да ги чуят, да наблюдават децата си. Друго, което дори да е странно, ами включете бабите и дядовците в тази цялата работа. Те цял ден са свободни и могат да ги видят какво правят. И после, след разговор с тях, вие още по-ясно ще знаете на къде, нали, да насочите децата.
Благодаря ти за този коментар, защото връзката с рода, знаеш, че много широко е застъпена в нашата школа. Аз имам книгата «Силата на рода». Изобщо смятам, че колкото повече се събира рода, колкото повече общуват с младите баби, дядовци, бащата и майката искрено от сърце, толкова по-добре е за децата да чувстват тая силна и дълбока подкрепа. Отново благодариме на Росен Русанов, експерт в възпитанието на момчета специално, така че който се интересува, след малко пускаме линк към неговата страница. Довиждане на всички, прекрасен ден и ще се включим скоро отново.